Okay. Така, предния път приключихме с DNS. Ние сега го продължаваме. Така, DNS беше разцепен на зони. В тези зони имаме записи. Идеята за записа е да прехвърлим този запис, който сме имали в хост файла, т.е. IP мапинга към някакъв хостнейм. И на практика, тъй като DNS протокола дава възможност, освен хостнейм си, разни други допълнителни неща да се раздават, т.е. дефинира различни типове записи, той е надградил много над възможностите на хост файла. Идеята е един запис да ви даде информация за дадено IP или хост. И сега вече в DNS протокола имаме доста типове записи. Аз тук ще ви говоря само за някои от тях. Един такъв интересен тип запис, т.е. основния, който повечето хора ползват, е адрес запис. Значи имате някакъв хостнейм, ето ни го хостнейма, той поинтва към е това IP. На практика вие правите request към DNS сервера и го питате за А записа за ето е този хостнейм и той ви връща ето това IP-то. Имате pointer запис, това е обратното, питате DNS сервера за това IP, кой му е хостнейма и той ви казва ето е този хост. Имате и други типове записи, Mail Exchange, Name сървъри. Mail Exchange се използва за да дефинирате, че за този домейн, това е Mail сървъра, който отговаря. Причината едно време един сървър се е използвал само за една услуга, защото толкова са били мощни, че максимум една услуга могат да менажират. И поради тая причина не всеки един тип сървър си е имал своя отделен IP адрес. И сега, за да не ги помним всичките, ние си запомняме, примерно mail.ringlet.net, DNS или NS.ringlet.net и така нататък. И на практика Mail Exchanger е съкратено до MX. Това ви е записа за mail сървъра, който отговаря за този домейн. Освен това имаме name сървърите, тези са едни от най-важните записи в DNS. За този домейн отговаря този DNS сървър. Така, освен тези записи, принципно имате TXT записи. TXT записа е просто текст. Освен това имате IPv6 записи, това е 4-ата, просто 4 пъти по-голям IP адрес. Имате допълнително едно нещо, което се нарича CNAME. Това е canonical name, съкръщението от canonical name, но идеята му е, че просто искате да кажете имам един subdomain, той на практика е същия като ето е този друг subdomain, който аз имам, който пък сочи към request IP. И сега, за да не правите първия хост А, ето е този адрес, и втория хост А, същия IP адрес, просто за да сте сигурни, че хората отзад знаят, че това е същия IP адрес, на практика казвате това е canonical name, т.е. алиас или синоним на ето е този друг хост, който на практика сочи към е това IP. Има и доста други записи, но тези са основните, които ще видите да се използват. Така, йерархията, казах ви, започваме от root зоната. В root зоната се описват всички top level domain зони. След това в top level domain зоните се описват domain зоните. И говорих ви предния път за authority в сървърите, т.е. тези сървъри, които са описани ето тук да отговарят за root зоната, това са authority в name сървърите. Ако някой друг ви отговори вместо тях, то вие можете спокойно да не му вярвате. Като например caching name сървър, можете да не му повярвате, че това са IP-тата на root зоната. Друг интересен трик е, че това при атаките ще ви говоря как си направим интернет вкъщи. Следващото нещо, вие в net зоната вие дефинирате name сървърите за вашия домейн. Тези name сървъри, които са описани в тази зона, са единствените authority name сървъри. Всички останали, които знаят за вашия домейн, те не са authority name сървъри. Те могат да бъдат описани, ето, когато попитате name сървърите за ringlet.net, той може да ви даде и други name сървъри, които не са описани тук.
и вие да попитате тях или първите, които са описани за този домейн, но само тези, които са описани първоначално в топлия домейна, домейните е, само те са authority. Всички останали не са authority. Така, authority в name серверите, освен че ви казват, не, освен че са очевидно authority за зоната, те ви дават и информация за всички поддомейни на тази зона. Тоест, вие няма как да знаете какви други поддомейни има в тази зона, без да се обърнете първо към authority в name серверите. Също authority в name серверите могат да ви пренасочат към други name сервери, като идеята на това нещо е да можете, не, вие примерно сте се регистрирали с два name сервера в топлия от домейна, обаче когато caching name сервера се обърнал към вашите authority в name сервер, вие връщате 6. Идеята на това нещо е имате очевидно много трафик към вашия DNS сервер, искате той да, да бъде разложен върху повече name сервери и ги разлагате да бъдат 6 отделни DNS сервера. Принципно тук сме описали delegation of chain, но трябва да е ясно, че вече много по-често се случва да имате провайдери, които ви предоставят Anycast-ната DNS услуга и вие изобщо да не се занимавате с това натварване на DNS услугата, първото което е. И второто, вече имаме страшно много фирми, които използват GeoIP-based DNS, т.е. вие имате няколко name сервера, които са authority в name серверите ви, обаче когато веднъж реквестната информация от тези authority в name сервери, базирано на това откъде идва вашия реквест, на това IP му се дават най-близките до него DNS сервери. Това е, става доста лесно, има едни GeoIP бази данни, които си купувате и базирано на тази информация решавате кои IP-та да дадете на клиента. Изобщо не го прави много по-тежък самия DNS и в същия момент го прави изключително по-бърз за крайните клиенти. Защото, примерно, ако аз реквествам всеки път DNS реквести от щатите, очевидно трябва да изчакам там 100-200 милисекунди да ми дойде отговора обратно. Обаче, ако реквествам в София, очевидно ще чакам само 10-20 милисекунди. Нали? И тези 100 милисекунди разлика по някой път се усещат. Наистина се усещат на някакви по-тежки сервиси. 100 милисекунди разлика за DNS е доста достатъчно, за да дигнете перформанса на вашата услуга. Някакви въпроси са тук? Няма, всичко ясно. IRC. И тук всичко ясно. Добре. Добре. Значи, какво представлява DNS? DNS има само заявки и отговори, като заявките винаги са с destination port 53, това е порта, който е запазен за DNS протокола, като тук сме записали UDP, на практика протокола има имплементация за UDP и TCP. Стандартните реквести са само на UDP, но ако се очаква отговора да бъде доста голям, то тогава обикновено се използва TCP. Но, тъй като така или иначе DNS сервера слуша на под 53 на TCP, можете да се направите съвсем спокойно и реквестите към под 53 на TCP. Очевидно това ще бъде три пъти по-бавно, отколкото UDP, поради простата причина, не три пъти, но два пъти по-бавно, защото при UDP вие имате само един пакет, който е реквеста и един пакет, който е отговор. При TCP имате един пакет, който е request, който ви е син, после имате синак, после имате ак и чак след това имате request-а и след това имате отговора. Така че очевидно е доста по-бавно, отколкото UDP, но има смисъл понякога. Причината, ако отговора не може да се събере в един UDP пакет, то тогава TCP може би е по-добрия вариант, защото вие не сте сигурни дали двата UDP пакета първо ще пристигнат и второ, не сте сигурни в каква последователност те ще пристигнат и трябва от другата страна апликейшена да ги хендълне по някакъв начин. Това е малко по-странно и по тази причина много хора решават, че ако отговора на
много имплементации, не хора, са решили, че ако отговорът е по-голям от големината на един пакет, директно ще отговаряме, ще помолим клиента да се вържи към нас на TCP. Така. Имате query request, имате opcode в query request, имате адрес, гледна го и го забравих, и имате накрая truncate информация. След това имате request data, request answer, имате zeta, добре, ще го погледнем след малко, и request code. Обикновено въпросите ви са правим query за hostname, ето е то hostname. След това казваме какъв е query type-а за тоя hostname, какво точно искаме. Дали искаме адреса му, дали искаме неговия pointer, дали искаме name сервера му, дали искаме AXFR, съкръщение от Active Exchange трансферна зона. Сетоничко ще ви обясня какво е трансферна зона. И в реквеста трябва да имате задължително и класа на вашия реквест. 99,9999% сигурно, че винаги вашия реквест ще бъде за интернет. И има ситуации, тъй като протокол е замислен хубаво, има ситуации, в които тук това нещо може да бъде подменено с други стойности. Така, отговора включва информация за кой точно в момента е owner на съответния реквест, тайпа на съответния хост, тайпа на отговора, класа на отговора и съответно имате TTL. TTL тук е time to live, който наистина е time. Това е първият time to live до тук, който е time. Това се използва, за да може да кажете след колко, за да може кешинг name серверите ви да знаят след колко време те трябва да дропнат този кеш запис. Нито един кеш сервер не е задължен да го следва този TTL. Тоест, вие може да ми пращате отговори с TTL примерно една секунда, но аз може да съм си настроил на DNS сервера да пази записите винаги една седмица. Това е... Има страшно много DNS-и в интернет, които точно това правят. Гарантирам ви. И трябва да го имате предвид, че това е проблем. И накрая в отговора съответно има и стойността на информацията, т.е. дейтата на отговора на вашия въпрос. Имате по принцип зависимост от това дали вие питате в момента authoritative name server или не authoritative name server. Authoritative name server може да ви върне допълнителна информация, като например информация за самата зона. Ако питате не authoritative name server, по принцип отговора, който получите от него, би трябвало да бъде игнориран, защото вие питате сървър, който не е описан на правилните места за вашия request, за вашия хост, за вашия домейн. Така, клиентите са няколко. Казах ви принцип, че примерно браузъра ви може да има stub resolver негов си. Освен това, може да имате, т.е. не, той има кеш, извинете. Stub resolver обикновено ви е в библиотеката на компютъра, като какво представлява това нещо. В Linux и Unix имате два stub resolver, които се базирано на това, какво имате работещо на компютъра, се разбират. Едното е host файла ви на вашата машина, се използва за stub resolver, т.е. първо се проверява там дали има съответния запис и след това се проверява, се пита DNS сервера ви. Като това нещо се настройва и в Windows, и в Linux, и в Unix, се настройва от някъде от настройките на вашата операционна система. Дали първо хост файла да се пита или да се изчака DNS да ви каже не знам нищо за съответния хост и чак тогава да се пита хост файла. Това си е опция, настроява се от операционната система. Обаче трябва да имате предвид, че освен хост файла, Unix-ите и Linux-ите имаме едно демонче, което се казва NSCD, Name Service Caching Daemon. Неговата идея е той да слуша на Unix Domain Socket и когато вие направите request за някакъв хостнейм, първо вместо
ако в момента сокет, на сокета има демон закачен, липсито, това е директно липсито, пита сокета за този хост, за този хост дали имаме IP, като NSCD-то, на практика, когато го стартирате, отваря хост файла, прочита го и го записва в паметта. Отваря пасвърда файла, прочита го и записва всичко в паметта. Отваря груп файла, прочита го и качва всичко в паметта. И отваря още няколко такива файла и качва в паметта. Идеята на това е, че вместо липси всеки път да отваря тия файлове, когато ви трябва тази информация, вие сте пуснали демонче, което държи записите от тия файлове директно в паметта и вие нямате нужда да взимате тази информация наново от хард диск. Което, особено на въртящите се хард дискове, много им забързва работата и улеснява доста работата на софтуера, забързва. Обаче, това нещо понякога е пречи, тъй като това е кеш. Вие ако едитнете нещо в хост файла си, трябва да изчакате известно време на съдъто сега да провери дали файла се е променил и да препрочете файла. Или да се рестартирате на съдъто абсолютно всеки път, когато правите такива промени. Трябва да го имате това предвид, защото има много случаи, в които ще кажете, аз го промених това в хост файла, обаче то не е, вече не е, не, все още ми дава старото нещо, много тъпо не се получава това. Стъп резолверите имат и друг вид, който вече не е на локал компютъра ви, този ви е стандартно подадения от доставчика, който може да ви е даден на лище, може да ви е пошушнат на телефона или може случайно да се сетили да се ви пусне DHCP, да се ви го дали по DHCP и други варианти да имате PPP за вашия доставчик и по PPP да ви бъде предаден DNS сървъра и в най-странните случаи по ZeroConf по някакъв начин да сте получили DNS сървъра и да сте разбрали не, кое е неговото IP. О, има. То не, верно, не са само Мегалан, има и Intel, и Vivacom и разни такива. Всичките му. Не, имам преди, че всичките мобилни по принцип имат да пратиш SMS и да ти върнат всички настройки. Не, ти ще праща телефона, казва, че може настройките, така че спрати техници от тези, ти кажа, това само си ги сложа и те тогава праща си. Значи, когато можеш само си го сложиш, всичко ще пратят SMS. Не. Харесва ми. Така, така, има ситуации, в които стъп резолвър е единствения резолвър, който има вашия компютър. Без значение дали това е десктоп сървър, каквото и да е. И трябва да имате предвид, че този стъп резолвър може да бъде единствено хост файла също. Тоест, той да няма изобщо DNS сървър. Има такива компютри в интернет. Не питайте, що ги има, но ги има. Така. И идеята е, че стъп резолвъра има и още една интересна настройка. Ако вие го питате за... Тук е написано www.cnn.com. Ако го питате за това нещо, с точицата е така... Т.е. не с точицата. Първо ще ви кажа настройките, това е точицата с мъничко. Значи, питате го за www.cnn.com, обаче по принцип вие никога не слагате точка. Стъп резолвъра е пределно наясно, че точка винаги трябва да има и се слага и така прави реквеста. Обаче, има един трик. Ако по някаква причина, да кажем, не можем да намерим адреса, т.е. питали сме за записа за www.cnn.com, пред някаква причина нашия DNS сервер ни казва, че не може да намери отговор за записа за www.cnn.com. Стъп резолвърите имат една много интересна политика, по принцип настройка има това нещо. Ами ако не е намерен съответния хост не, то може ли аз да го добавя към някакъв домейн, който аз ползвам ежедневно? Тоест, идеята е, че вие си имате собствен домейн, както в случая това е на penchefringlet.net и той си го ползва за всичките му негови машини. И сега обаче не иска да пише абсолютно всеки път ringlet.net. И той си пише примерно mail и примерно SSH mail или ping mail. И това нещо първо проверява за дали ще намери някъде в интернет записа за mail
хоста. Нищо не му се отговаря, нали, няма такъв запис. И следващото нещо, което прави неговия стъп резолвър е, ами аз ще потърся mail.ringlet.net. Като това, тази настройка се... Това е настройка, която вие се правите на вашия си компютър, на вашия сървър, която обикновено се прави в Resolve Conf на Unix-ите, Linux-ите, а на Windows-а там в Interface Properties на TCP/IP, там една чавка допълнително да му сложите search prefix. Не ме питайте откъде знам, виждал съм Windows някога. Така, и това е за клиентите. Някакви въпроси тук за клиентите? Нещо специфично да ви интересува? Трябва да имате преди, че примерно embedded девайсите, защото наскоро имаше една много готина статия, хакнаха мрежа през хладилник. Хладилника го приема, че embedded девайс. Този embedded девайс сръмва някаква операционна система. Тая операционна система трябва да има DNS. И интересното е, че DNS имплементацията там, защото embedded девайс няма много мощен процесор, няма много RAM, няма много място на диска, за да сложим по-хубава имплементация, може да се урежда до абсолютно минимума, който и трябва. Обаче минимума обикновено има и някакви проблеми, като например кеша няма лесен начин за инвалидизиране, кеша може да се напълни и след като се напълни да не може да кешираме повече. Разни такива по-странни ишута с кеш резолвера, клиента на съответното нещо, може да стане доста голям проблем. Така. Resolving кеш. Така. Имате, аз ви казах за caching name сървърите, обаче имате, освен caching name сървърите, не ви казах, че имате authority в name сървърите и authority в name сървърите могат да ви дадат допълнителни name сървъри. Тези допълнителни name сървъри, както ви казах, те се използват за разпределяне на натоварването и от тях също може да си, кеширате информацията за вашата зона. Но обикновено имате доставчика ви дава един DNS сървър или два DNS сървъра, мини IP-та в тяхната мрежа и вие си ги настроите тях. Тези DNS сървъри се занимават с резолвинга за вас, за всичко в интернет. Като това нещо ви го обясних предния път, тръгваме от root сървърите, после през TLD-тата, после през authoritative name сървърите. Authoritative name сървърите може да се ви дали повече сървъри, може да някой от тях и от тях взимате информацията и кеширате. Time to live е много готина опция, защото с нея вие дефинирате колко време искате този запис, дето го е получил caching name сървъра, да стои. Казах ви, че това не е... аз мога да си го направя да стои повече или по-малко, но по принцип повече DNS сървъри все пак слушат какво пише в TTL отговор, в стойността на TTL в отговора, който получават и базирано на това решават колко време ще пазят съответния запис. Това нещо ви помага изключително много, когато искате да намалите трафика към вашите DNS сървъри. Обаче, в същия момент, това нещо ви пречи, когато искате да промените този запис. Да кажем, този запис е сочил към IP 2.2.2.2, обаче, вие сега искате да го смените това на 3.3.3.3. И изведнъж се оказва, че вие като сте сложили една седмица TTL на този запис, вие като го смените на 3.3.3.3, вие трябва да държите 2.2.2.2.2 за още минимум една седмица, защото ще има кеширащи name сървъри, които са запазили отговора, който е 2.2.IP-то и всичките им клиенти на тия кеш сървъри на практика ще знаят за 2.2.IP-то, а не за 3.3.IP-то. Съответно пък, ако много намалите TTL-а, на практика вие ще си удряте DNS сървърите супер силно, защото почти всеки един request няма да бъде кеширан, ще идва директно до вашите name сървъри. И от тогава обезмисляте работата на кешинг name сървърите. Обаче трябва имате предвид също, че това, че вие сте намалили примерно TTL-а на 5 минути на вашите name сървъри, пак се стига до това, че вие нямате контрол върху кешинг name сървърите. И caching name сървъра може да каже, ако минималният TTL на дадения отговор, който съм получил, е по-малък от дадена стойност, да кажем тази стойност е 1 час,
аз тогава сетвам един час за TTL на това поле, на този отговор. И съответно всички клиенти на този кеш сървър изведнъж помнят един час този запис. Така. Тук, както се пише, както е написано, не трябва да е твърде голям TTL, не трябва да е твърде малък. Стандартните стойности по принцип са най-добри. Имате два режима на резолване, като единия вие да тръгнете на това, което обясних през root сървърите, а другия, представете си, че вашия DNS кеш, който използвате, той интернет няма. Може да има такава ситуация, той да няма интернет, обаче вие да го ползвате за резолване. Той да ви е някакъв сървър просто в локалната мрежа. Той може да бъде настроен да се вързва към друг нейм сървър, който вече примерно има интернет, и просто да го използва за прокси, през него да пита за някакви за вашите куерита. Тези нейм сървъри, които форвардват трафика, т.е. които ги ползвате за прокси, се наричат forwarded DNS. И другото нещо при резолвинга има много интересно дефиниция за. Значи до сега си говорихме зона като зона, в която имате записи за един домейн. Тук зона се има предвид зона като се едно физическото място зона. Да кажете, че в ето квартал ще бъдат. Ще получават тези отговори, а пък в другия квартал ще получават другите отговори. Това за какво се използва? Това е малко странно, но се използва много. Единият трик е в вашата локална мрежа вие имате един name server. И сега имате един домейн, който ви е вашия си домейн на фирмата. В същия момент, обаче, този домейн искате, когато се отваря, само когато се отваря от вътрешната ви мрежа, да не се отваря лайв сайта ви, а да ви се отваря тестовата среда, на която работи сайта ви. И това нещо се прави като вие създадете една зона, която кажете, когато реквестът идва от тия IP-та, нали, от този квартал, то тогава аз ще проверявам и този файл с информация за домейна, а когато не мачва тия IP-та, ще отваряме ето този другия файл. Това е много полезно, за да можете да си дефинирате в офиса една зона, а пък извън офиса същия DNS сървър да отговаря съвсем различни неща. Освен това е много полезно да можете да кажете, че един домейн съществува във вашата мрежа, защото вие без да питате топ-левел домейн сървърите, ако на резолвинг кеш сървъра във вашия офис сложите един домейн, да кажем google.com, си го конфигурирате на резолвинг кеш сървъра на вашия офис като мастер зона, т.е. като все едно authority в name сървър, тъй като този сървър има информация за всички записи в зоната в момента на едно файлче в себе си, той изобщо няма да пита от сървърите, тилдитите и така нататък. Всеки път, когато го питате за въпрос за тази зона, той ще отговаря базирано на lookup в неговия си файл. И изведнъж google.com ще бъде някакви IP-та, дето вие сте се сложили вътре в вашия офис. Много често това нещо се използва в офисите от администратори, за да ви забранят, примерно, Facebook и разни други такива. Тоест, когато резолвате Facebook, винаги ви го отваря на IP, което е вътре в вашия офис и там има една страничка, що не си гледаш работата, бе. И разни такива неща. Освен това, зоните по принцип се използват и за разни трики и неща. Примерно, това е атака на DNS сървъра. Това е много полезно. Ние няколко пъти сме го яли тоя. Атакуват ви за някакви домейни от точно определени мрежи. И вие какво правите? Ви правите една зона с тия мрежи всичките и за всичките реквести от тия зони, т.е. от тия IP-та, вие връщате запис, този домейн го няма. За всички останали обаче, като ви питат абсолютно същия DNS сървър, DNS сървъра казва, ви отговаря с правилните отговори. Много хубаво нещо, много полезно, има си смисъла и във вашия офис, има си смисъла и в реална интернет среда. То за това е измислено. Някакви въпроси тук? Да. Реално като натваряме на такъв, което няма
Ами, все едно си го махнал от конфигурацията на name сервера. Тоест, от срещните хора се в един момент ще видят, че го няма. Другото, което е, обикновено такива неща се случват, на ще видите атаките за amplification, атаките и така нататък. Те не правят реквест за нещо, примерно за а-записа на домена, те правят реквест за нещо, което трябва да върнете повече от това, което те са, те са ви реквестнали. И на практика могат да ви напълнят канала с това нещо. А пък това отговор, който е нямам такъв, няма готов домен при мен или нямам запис за тебе, е най-късия отговор, който можеш да получиш. И съответно си пестиш трафика от цялата работа. И аз е тук, трябва да ви кажа и нещо друго, само че, преди е този слайд, да, ето тук ще ви кажа, че и кешинг нейм сървърите, освен че ви кешират отговора, ето това хостнейм е на това IP или това IP е на това хостнейм, нейм сървъра се намира на това IP и така нататък, те ви кешират и имат и негатив кеш. Негатив кеш е едно много гадно нещо, защото ако вашия DNS сървър каже, ами, вие го питате www.google.com, какво му е IP-то, и той ви каже, ми, не знам какво му е IP-то, не мога да намеря такова IP, той ще запази този му отговор, за да не търси следващите примерно 5 минути към интернет, така ще си запазите трафика. Нали, няма да пита много DNS сървърите за нищо. В същия момент, нали, по този начин няма да натварва топ-левел домейн сървърите, root сървърите и вашите authority DNS сървъри, няма да ги наотварва да пита за хостнейм, за който той вече знае, че просто не съществува или вие нямате запис в него. Обаче това означава, че вие след като добавите този запис, следващите 5 минути примерно, този кеш сървър няма да провери този запис изобщо. Само че имайте преди, че повечето пъти това негатив кеша не е 5 минути, ами е един ден. Така че не, това е стандартното. И веднъж като кеширате и някой трябва да ходи да изчисти кеша на вашия кешинг нейм сървър, за да можете да получите достъп до съответния хостнейм. Тоест, кеша е двете посоки. И на отговор имате негатив кеш, и на грешките. Което изведнъж става много по-интересно. Така, authority в сървърите, по принцип, за първ път, когато правите request, когато вашия caching name server прави request към тях, той ги моли и за един допълнителен запис. Не? Освен вашия request, дето вие искате да направите, който е примерно да намерите а-записа за www-то на този домейн, прави един request, който е за полето Start of Authority на съответната зона. Не, записа Start of Authority. В този запис има няколко неща, които са важни. Едното нещо е сериен номер на зоната. Това е много важно нещо. Това е номер. Обаче, тъй като числото е малко странно, то е 10 цифрово число, т.е. може да ползваме 4 цифрички за годината, 2 цифрички за месеца и 2 цифрички за деня, обаче до тук станаха 8. И след това може да сложим още 2 цифрички за промените, които се правят. Заради това, че е толкова дълго числото, много хора използват това да го напишат, примерно като, като годината. Не трябва да го правите това нещо, поради простата причина, че има ситуации, в които вие може да направите повече от 99 апдейта в един същ ден и съответно ще трябва да въртнете каунтъра нагоре и ще станете в следващия ден, докато се намирате в текущия. И просто това не е поле за дата. Не го използвайте като поле за дата, много е мислидинг така. Използвайте го точно като каунтър. Слагайте си на новите зони 00001 и, или почвайте от там милиарда се води 10 числа. Бе, колкото се води там, от 1 и 0000 нататък, без значение. И ползвате го наистина като каунтър. За какво се използва този каунтър? Ами, базиран на този каунтър, всеки един кешинг сървър преценява дали има промяна по записите в тази зона. Съответно, ако има промяна в записите от тази зона, той си инвалидизира абсолютно целия кеш за цялата зона. Тоест, то от време на време, ако има повече от един хост кеширан при себе си,
Тоест не само WWW-то, ами примерно имате NS, MX и така нататък. И примерно ако сте по-голям доставчик, най-вероятно за съответния домейн имате поне още 10-20 хост записа. И изведнъж се оказва, че няма смисъл за всеки един хост запис по-отделно да се пита. И това, което прави Caching Name Server, е да пита за старта в този записа и да прочита серийния номер и да го сравнява с серийния номер, който той има. И ако серийния номер е по-голям от този, който Caching Name Server има, автоматично изтриваме всичките записи и почваме да реквестваме за всеки един от записите, които сме имали, на ново информация, за да я кешираме както ще трябва. Да? Ако е по-малък, се е по-малък. Ако е по-малък, нищо не се прави. Тоест, винаги, когато едитвате зоните, винаги го инкризвате с едно. Ако е по-малък или равен, нищо не се прави. Ако е по-малък, означава, че просто пред някаква причина е обекнал към някакъв бекъп. По-стара му информацията от тая, която ти вече имаш кеширана. Не е правилно. Това означава, че кешовете се сложили с информацията. Тоест, ако сме направили грешката на месецата промяна, можем ли да го върнем към да нули и да изчакаме на сега? Значи, никога не можете да го нулирате. Винаги трябва, когато сте направили някаква грешка, винаги трябва да сложите примерно плюс 10, не, там колкото смятате, че сте направили грешка, вие сега трябва да направите толкова отгоре. Не, ако без да искате сте го направили това да бъде с една година назад, примерно, това да сложите с един ден отгоре, не, няма да стане. Не. Ако сте направили 2013 година вместо 2014, а пък до сега е бил 2014, това, че вие ще инкриснете накрая дейта или след дейта, каунтъра, който са двете числа, няма да ви помогне. Вие винаги трябва да направите числото по-голямо от числото, което го има във всички caching name сървъри в интернет. И тъй като вие не можете да знаете кои caching name сървъри имат вашата зона, и като цяло няма и механизъм за пуш на тази информация директен на тези resolving name сървъри, на практика е най-хубаво винаги да се сетите на какво е било и да инкризвате колкото се може по-нагоре, не, обикновено е едно-две стойности. Обаче сега в случая, който вие не знаете какво сте направили, колко е било преди това и сте ползвали години, ами просто инкризвате с една-две години, три години или там колкото смятате напред да ви падне това нещо. И в този момент, не, като сте се объркали, като сте забравили и така нататък, в този момент вече ще се усетите, че не трябва да се ползват години, месеци и така нататък. А трябва да се използва като каунтър. Тогава, като винаги инкризвате с едно и то е най-дясното винаги, и то завърта, нали, целият каунтър от дясно наляво, вече нещата са много по-лесни, нали, няма какво да се щупи. Еми, те ще експаднат с TTL, който е бил стария. Ще експаднат. Нали, всеки един caching name сервер ще експаднат. Ще експадне записите, които има в един момент. И то момент е TTL, който е, сега ще обясня. В Start Authority имате още един TTL и този TTL е за non-existent хостовете ви. Когато се направи request към хостнейм, който в момента не съществува в тази зона, трябва да имате TTL, да знаете колко ще го пазят caching name сървърите. Тези хостове, които имат запис в зоната ви, те си имат отделно TTL, за всеки един може да сложите или да сложите един дефалтен за цялата зона. Обаче, за тези, които ги няма описани в зоната ви, трябва по някакъв начин вие да знаете и да сте казали на отсрещния кешинг сървър колко време трябва да го пази и това ви е TTL, който ви е в Start of Authority. След това имате един Authority сървър, което ви е... Не, извинявам се, след този TTL имате още 4 тайминг, 4 времена, които са в Start of Authority ви пише кое ви е минималното време, през което можете да рефрешвате зоната от DNS сървъра. Което казва, че ако вие сте направили някакъв гаден caching name сървър, дето на всяка една минута реквеста на ново Start of Authority и всичките хостове, които досега е имал, и вие по принцип го молите съвсем неучтиво това нещо да се случва примерно веднъж на 2 часа. Това да му е минималното време. Също имате и максималното време, през което може да
един запис от тая зона да стои в caching name server, независимо дали това е негатив кеш или правилен кеш на някакъв отговор. Това, това максимално време казва, тъй като всеки един запис в зоната ви може да има различен TTL, ви казва колко ще бъде максималния. Идеята на това е, че вие може да имате някакъв интерфейс, през който вие да си менажирате цялата зона и съответно клиента да е направил даден хост да е с TTL примерно една седмица или две седмици или един месец. Обаче в старта вторичето ви, ако пише, че максимум кеша за всичките хостове в тая зона е примерно 2 дни, то тогава клиента ви просто е направил грешка и caching name сървъра ще знае, че като получи този отговор, който е с TTL на 1-2 седмици, като го сравни с TTL-а, с максимум TTL-а, който ви е даден в зоната, ще каже, ами хубаво, ама аз след 2 дни, така или иначе, ще трябва да експайрна и ще запише TTL от Start of Authority, а не TTL, който ви е даден от отговора. Освен това, има retry time. Тоест, ако имате ситуация на DNS сървъра, отворите в DNS сървъра ви отпадне. Има такива случаи, не пада ви интернета, чупи се машината и така нататък, отпада ви DNS сървъра. Обаче имате caching name сървър, който вече е взел информацията. Но сега точно е направил request към този DNS сървър. Въпрос е, той не е получил отговор, защото не е могъл да се свържи с DNS сървъра от срещната страна. Въпрос е, какво да направи caching name сървъра с тази си информация, която има за тия хостове. Дали да я даде на клиента, който го е питал като отговор от кеша си, или да инвалидейтне абсолютно всички записи, които има за съответния домейн. И в повечето случаи в SOA записа има, във всички случаи в SOA записа за съответната зона имате и едно време, което е през колко време да ретрайвате. И съответно, първия път, когато DNS сървъра направи връзка към, се опита да направи връзка към Authority Name сървъра ви, той не е там, DNS caching сървъра ще изчака точно толкова време, колкото вие сте описали в retry time. След което обаче, там вече е implementation specific, т.е. зависи от какъв DNS сървър ползвате, можете да имате едната от двете ситуации. Или веднага да дропнете абсолютно всичко, или да... Или веднага да дропнете абсолютно всичко, или да се опитате още една брой пъти да ретрайнете, но през ето това време. Тоест, ретрай тайма, ако го направите примерно 2 секунди, представете си какво става, имате 10 000 кешинг сървъра, които трябва да ретрайнат през... Не, които, като падне вашия DNS сървър, след 2 секунди веднага ще получите 10 000 пакета. И съответно, като го направите много малък, този retry time е проблематично за вас. И обикновено хората там го правят да е по-голям, примерно 1 час или 2 часа, или не под един ден, но между 1 час и 24 часа. Така, след Start of Authority записа в съответната зона имате описано за този домейн Authority Name сървърите. Това са по принцип Authority Name сървърите, които са записани в топ-левел домейн сървърите, но и тук вече може да добавите Authority Name сървъри, които вие сте решили да използвате за вашата зона. Самите записи за мейн домейна, т.е. ако имаме, както беше тук, ringlet.net, добре, секунда, да напиша това нещо. Хоп. Така. Значи, ето ни го mit.edu. MIT е main domain. За него трябва да имаме A записа, т.е. IP-то му. Трябва да имаме NS няколко записа, неговите name сървъри. След това трябва да имаме MHX, не, да знаем кой ще бъде mail сървъра, който ще отговаря за съответния за почтата за съответния домейн.
И след това трябва да имаме, т.е. не трябва, тук просто можем да имаме, извинявам се, тук нищо не трябва да имаме, просто можем да го имаме. Тия всичките не са задължителни. След Startup Authority можете директно да почнете да пишете host names и за текущия ви host name, т.е. ето този ви host name MIT, може нищо да не напишете. Т.е. този домейн може да няма IP. Това е възможно. Обаче, неговите субдомейни, като например Library, Office, IT, www, mail и така нататък, всички те могат да имат IP. Това е напълно валидно според дефинициите, според протокола DNS. Не е никакъв проблем. Просто след описанието за SOA записа на MIT нямате абсолютно нищо описано за този хостнейм. Така, MHIX записи, THXT записи, THXT записи и така нататък, колкото си искате различни видове записи. Zoning cache. Така. Чакайте, какво стана? Да, тук сме. И след това вече, да, тук има едно интересно поленце. Сървър, съкръщение от сервис, т.е. какви сервиси рънват на съответния на съответното IP. Това много дълго време не се ползваше. Т.е. това се ползваше в началото, когато е грешка ползвало се, защото аз тогава сигурно съм бил много така със себе си. Тогава се е ползвало за дефиниране на тоя хостнейм, какви услуги рънват, като може да запишете, че примерно рънва mail сервер, рънва telnet сервер, рънва терминал сервер и така нататък. Освен това, сега вече това нещо пък се използва за да напишете каква услуга тип web, web и така нататък. И се използва пак за, понякога път даже има и за авторизация се използва сервер полето. Така като алтернатива на THXT записите. Така. И следващото нещо. Имате, може да опишете за всички субдомейни във вашата зона. Вие може да опишете authority в name server. Тоест, в случая на MIT, можете да опишете за ns1library.mit.net. Т.е. да направите за library един запис, който е INNS и това да бъде, ето е тази ето е този name server. И по този начин казвате, че за library.mit.edu name server, authoritative name server, ето е този. Много удобно. Следващото нещо, което сега преди да продължа нататък, искам да ви кажа тук един трик с точката, който е много досаден и е важи за почти всички, говоря за почти всички, но не за всички DNS сървъри, когато пипате зон файловете. В този случай, ако така напишете записа в зон файла и не сложите точка е тук накрая, на практика, тъй като това ни е файла за MIT Edu, ето това нещо, ако не сложите точката, реквестите, които, т.е. записа, който вие сте направили, не е library, не е, нека да ви го преведа така, library.mit.edu и неговия name server да бъде ns1 library.mit.net, edu съм имал предвид, така, а е реално това, което сте написали е .mit.edu. Идеята е, че когато не сложите точката на края, това нещо, което вие сте написали, се препендват преди името на домейна, името на зоната, в която се намирате в момента. Ако се намирате в зоната library.mit.edu, на практика ще имате и напишете това нещо, то просто това ще стане така. Ясно? Зависи от зоната. Не от домейна, от зоната, в която се намирате. Така.
Така, секунда само, отрощата тук няма. Добре. Следващото нещо е DNS протокола дефинира, че може да имате освен authoritative и caching name сървъри, може да имате master и slave сървъри. Сега, каква е разликата между тия? И master и slave могат да бъдат едновременно authoritative name сървъри. Обаче, master е той, на който вие променяте, едитвате файла, а пък slave, вместо да ходите сега на него да го едитвате на ръка, slave при известно време се вързва към мастера и проверява дали има промяна в SOA записа и съответно дали трябва да си апдейтне зоната от мастер сървър. Готиното на това нещо е, че имате двоен механизъм. Единия е клиента, слейва, да проверява мастера през известно време. Като това нещо, това известно време е описано в SOA записа. Едното от времената е refresh time записа и в рефреша пише след колко време да, да провери отново дали се е променила стойността на SOA записа, т.е. serial number на SOA записа. И имате освен този механизъм, имате и механизъм мастера да пушване и да му навира във врата на слейва всичките промени, които той е направил. AHXFR е реквеста, който е от слейва към мастера. IHXFR е типа реквест, който се прави от мастера към слейва, за да му се налее на слейва абсолютно всичко. Както ви казах, това за вютата, разцепването на мрежата, откъде ме гледаш, не тук кой пита, не точно на кой пита, а откъде ме питаш, то тогава взимате различни отговори. Тук някакви въпроси. Да, значи има няколко записа, които са малко странни. Принципно това не е курс за администрация, но е хубаво да го обясня това нещо. Принципно всеки, повечето записи са хост за интернет, NS, A и така нататък. И след това, примерно, когато A, тук ви следва IP-то ни. IP-то. При IP-тата няма нужда да слагате точка накрая, защото това е IP, то си е така се парсва, знае се, че това е IP. При всички останали обаче, когато слагате host name, не е примерно при NS, NS1 UHUBIS, тук трябва да сложите точка накрая. Така, имате няколко типа записи, които имат след типа запис имат дефиниция за този тип приоритет, специално при mail сървърите дефинирате приоритети, примерно mail 0.yuhu.biz. След това мога да сложа още един mhx запис за абсолютно същия хостнейм и той да бъде 20 и да бъде mail 1.yuhu.biz. Идеята на този начин е първо да имате, да можете да ги давате на round robin и второ да можете, когато ги давате на round robin, все пак всеки път, когато някой попита за mhx записа, вие ще му връщате два записа и той да си реши на кой да се върже, но тук имате и едно число, за да определите приоритета на раунд робина, т.е. кой мейл сървър да бъде първия. И това не само, че се ползва, ами това е основният начин за работа на SMTP. SMTP сървъра, когато получи отговор на MHX реквеста си от DNS сървъра, решава да изпрати мейла първо към този мейл сървър, който е с най-нисък приоритет. Това е много важно, защото това е сървъра, който ще получи абсолютно най-многото трафик и само когато този сървър поради някаква причина откаже на SMTP сървъра, то тогава SMTP сървъра ще фолбекне към този сървър. Ясно? Имате и други записи в
DNS протокола, които ви дават точно такива, които имат абсолютно същите приоритети. Сега в момента не се сещам кои бяха, но минимум още един има, който има приоритети. Знам, защото съм го ползвал преди, обаче в момента не се сещам кой беше. Някакви други въпроси? Така, ми малко атаки да си поговорим върху DNS-ите. Така, първата атака е DNS спуфинга. И тази атака обикновено отива към стъп резолверите. Това си говорим, вашия DNS сървър, който сте си пуснали на вашия си компютър, или DNS сървъра на вашия доставчик. И представете си го по следния начин. Тъй като това е UDP, IP source мога да се го спуфна. UDP-то знаем, че работи на порт 50, т.е. UDP. DNS знаем, че работи на порт 53, съответно отговора се очаква от порт 53. Също знам кои са authoritative name сървърите за съответния домейн, т.е. знам от кое IP и съответно от кой порт трябва да изпращам пакетите. Пакетите, които от другата страна реквеста може да е дошъл от някаква IP, не аз знам кого ще атакувам. Значи 3 от 4 неща вече ги знам. Значи трябва да изпратя максимум 65 000 пакета, обаче трябва да са 64 000, защото първата 1024 са по принцип административно заети. И изведнъж на 64 000 пакета е максимум пакети, които трябва да изпратя, за да мога да оцеля, когато вие правите реквест, аз да ви отговоря с точния отговор. Сега, интересното на това нещо е, че вие по този начин отговаряте на отсрещната страна и е възможно, тъй като вие може да сте в същата мрежа даже, може да, най-вероятно може да отговорите по-бързо, отколкото DNS сървъра, истинския DNS сървър ще отговори. И това, което се получава, се нарича DNS poisoning. Вие отравяте кешинг нейм сървъра, като на практика му засявате ваш запис вместо правилния запис от истинските DNS сървъри. Другото нещо е, че това обикновено се ползва само за по един запис, обаче има някакви тулове много готини, последните години така много нашумяваха DNS атаките и доста се поработи точно върху DNS poisoning атаките. Има тулове, които могат да ви поизнат един, 100, цялата зона да ви я поизнат. По този начин, че трика е много готин да ви кажат именно, че name серверите за тази зона и вместо да поизнавате цялата зона, ще поизнавате кешинг сервера, като му отговаряте на name сервер реквестите и отговорите, които връщате, ще бъдат с IP, което вие, на което вие сте администратор и вие го контролирате и там се пускате вашия DNS сървър. Веднъж като го поизъмнете така, оттам нататък трябва само да поизъмвате повече и повече, да поддържате тая лъжа и всички клиенти на този DNS кешинг сървър вече ще питат вашия DNS сървър за съответната зона. Този начин може да ги изложите за Google, за Facebook, за разни други такива и всички да посещават IP-тата, които вие им давате за съответното нещо. Това е съвсем реална атака, много често на практика срещана в интернет. Как се прави, т.е. как се детектва е по-важното. Получават се бърстове от UDP трафик, който е с поредни портове или не поредни портове, ами всичкият трафик е примерно до 65 000 пакета, като обикновено е по-малко, е от порядка на 35 до 40 000 пакета, защото има една статистика, която много лесно, базирана на един реквест към вас, може да установи в кои 30 000 пакета в какъв порт рейндж ще бъде това нещо, което вие ще направите като реквест след известно време. И на практика, ако видите 30 000 пакета, от един и същ source, с source port 53, имайте предвид, че нито един нормален DNS сървър няма да ви върне 30 000 пакета за отговор на каквото и да сте го питали. На каквото и да сте го питали. Почти няма зони, които да са толкова
толкова големи, нали, че да имате 3000 пакета на отдавна. Да, даже не съм сигурен, че има толкова големи зони. Нали. Това са минимум едно 25 000 записа трябва да има в тази зона. Много интересна зона ще да е тая, но добре, в 99% от случаите ви най-лесното нещо е просто да един от лесните митигейшени в този случай е просто да си тротълнете пакетите, които идват от DNS сървърите. Тези пакети, които идват от DNS сървърите, не би трябвало да ви бъдат повече от, да кажем, от един, от едно IP, да ви идват повече от 10-15 пакета в секунда. И ако идват повече, очевидно има атака, по някакъв начин трябва да следите за това нещо и да получавате алерти и вие да разбирате, че вашия сървър е под атака. Това е един от по-лесните начини. Освен това, имаме и друг кейс за защита от тази атака. По принцип, когато вие правите request от даден когато вашия кешинг name сървър прави request от, вашия, от себе си към някой друг DNS сървър, много дълги години този request излизаше от source port 53. Тоест, атаката за poisoning беше изключително проста, поради простата причина, че порта от другата страна беше well known. Разбирате, вие знаете и четете части от уравнението и изведнъж няма нужда ли да правите 3000 пакета, ами пращате по един. В момента кейса е, че почти всички имплементации не използват source port 53. Обаче, има няколко имплементации, като например на ISC Binder, които като им включите query source опцията, примерно, и му кажете на кой порт, тогава всичките му source пакети излизат през този порт. И това е описано в документацията, тъй като си има да преди, че администраторите повечето ги мързират, четат, правят тая грешка и може да паднете на DNS сървър, който така отговаря все още. По принцип не има mitigation, който е да дигнете броят винаги, да правите вашия request от random source port. Ама, както казах, има misconfigurations и има другото, което е embedded DNS сървъри. Тези embedded DNS сървъри със сигурност все още ползват source port 53 и съответно poisoning-а им е изключително лесен. И следващото нещо, което тук е написано на слайда, DHCP. Значи DHCP-то, какво правеше, дава ви IP адрес, мрежова маска, gateway, дава ви DNS сървър. Както ви обяснявах с DNS атаките, ами, ако бъдете по-бързи от DNS сървъра, от DHCP сървъра, можете да върнете един пакет с DNS сървър, който вие сте си дефинирали ваш. И много интересното нещо е, че вие можете вместо да избързвате, можете да изчакате и да го донадите. Просто да го направите така, че да таймнете в момента, в който му идва клиента си е изпратил реквеста, да изчакате сървъра, истинския DHCP сървър, да му изпрати нужната конфигурация и след това да изпратите още един DHCP пакет, в който дефинирате и имаш ето и е този DNS сървър. При което можете да добавите още един DNS сървър. В повечето случаи обаче повечето хора използват директно избързването на DHCP атаката, при която вие му давате цялата конфигурация по-рано. Ама вие в такъв случай сега дали ще му давате DNS сървър или направо gateway, вижте сега, има разлика. Ако му дадете де-факто gateway, може да се усъмни нещо. Обаче ако му дадете DNS сървър, изобщо няма да се усъмнят. Това доставчика ми го дава, моето DHCP ми го дава, няма значение. Не. Той DNS сървър, деца му конфигнал. Никой няма да погледне какво е това IP. А тъй като това IP, не, за да можете да направите тази атака, вие сте в същата Layer 2 мрежа, тъй като това IP ще бъде от същата, от същата мрежа, която може да достъпите, най-вероятно даже няма нещо, то ще е близо до вашата мрежа, най-вероятно няма да се усетите изобщо за DNS сървъра, че е сменен. Не, няма да ви направи впечатление. И да, с една стъпка онвате от срещния DNS клиент. Да? Не, вие ползвате на раунд робин двата. Това е и тези и
една трета от реквестите ще минават през него. Сега, тук обаче това, което казах, е малко biased, защото на Round Robin го ползват Unix и Linux, а пък Windows ползва първия, докато той му, не му откаже, и тогава ползва втория, докато той не откаже, и после пак първия. Round Robin не е точно Round Robin при Windows, защото не, при Windows нищо не е както трябва. Ползват го на Round Robin, когато имаш повече от един реквест в момента. Ти имаш само един реквест в момента, значи ще ползваш само... Но ако няколко паралелно, ще отидат и на двата. Плюс това има и друго нещо, то пак е настройка на системата ти, зависи от дистрибуцията ти. Ти можеш да кажеш дали искаш да го ползваш на Round Robin или да префърваш първия. И, или да направиш същото нещо, което прави Windows, да префърваш първия, докато първия не умре, после да работиш с втория, докато втория не умре, и да се върнеш на първия и така нататък. Тъй като това е настройка, зависи. Така, атаките върху resolving cache, това е poisoning, който ви казах, обаче имате и negative poisoning, който също е много готин. За да кажете, че даден домейн не съществува. Искате да спрете достъпа на някой до даден сайт, като просто знаете техния DNS сервер, който ползват, и го поизъмвате отвън, като му казвате. Нали? Ето ви го. Това нещо. Връщам ти отговор, че съответният хост не съществува. DNS сервер не съществува. Еди какво си не съществува. Постоянно му пълните, му изпращате отговори на такива куерита, и все в един момент от времето вашето куери ще падне вътре в resolving кеша и до там. Така, poisoning-а защо е опасен? Освен че вие можете да му подмените по този начин един даден IP адрес, няма значение дали сте Windows или Linux, и в двете във всичките операционни системи имате някакви автоматични апдейти. Тия автоматични апдейти се намират на едни точно определени хостнеймове, които са ясни на всички в интернет, и веднъж само да погледнете на къде се вързва, и това е напълно достатъчно. И сега си представете, че поизъмнете кешинг сървъра, така че да кажете, че апдейтите ще се теглят от тая машина. И изведнъж вие можете да качите софтуер на тия машини, без те много-много да знаят. Сега, вече че софтуерите имат допълнителни чекове, имат, обаче тия допълнителни чекове, да кажем, ги има в Windows, но в Linux повечето ги няма. Тоест, от срещната страна може да се направи пакети, които стига да успея да се вържа по TCP на съответното IP, ще мога да си ги изтегля и да си ги инсталирам автоматично. И това е само с DNS poisoning. Поизъмвам примерно миръра на Debian, защото знам, че отсрещната машина е с Debian, и им поизъмвам миръра, който смятам, че използват, да им връща някакво друго IP. И в момента, в който мине апдейта на пакетите, изведнъж това нещо ще дръпне всички пакети от моите репозитори, и в едно от тия пакетчета ще ги инсталира като root, и в едно от тия пакети ще се сложа нещо и ще му on на машината, е така, от нищото. Изключително лесно. Така. Няма ли да го правя, че не съм работил в момента? Ами... За всичките има възможност да инсталираш, примерно може да кажеш, че ще инсталираш само подписаните пакети. Обаче, повечето администратори ползват и допълнителни репозиторите, които нямат подписани пакети. Не, просто или възможно е да администратора да го е отмазял, се свали кия, и пакета като е неподписан, или просто администратора не е включил чека за проверката на подписа за пакетите, вие може да го инсталирате това нещо. И това е достатъчно голям брой машини в интернет, искам да ви кажа. Хич не са малък брой. Така, освен това нещо, може да направите един denial of service на DNS-а, като му изпращате супер много реквести към
кешинг нейм сървъра, в един момент опашката му ще се напълни и просто няма да може да ви отговори. И оттам нататък и съответно никой няма DNS. Това е доста кофти атака, но помежду другото тя е лесна за митигейшн, просто правите всички реквести към вашия DNS сървър от едно сингъл IP да не са примерно повече от 10 секунда пак и нямате абсолютно никакъв проблем, защото не могат да ви пратят достатъчно много реквести към вас. От едно сингъл IP говоря. Имате ситуация обаче, ако зад това IP има NAT, не, примерно едно време имаш, така бяхме почти цели градове зад едно IP, тогава ситуацията е малко по-различна и от това едно IP могат да ви дадат доста реквести. Това нещо ще трябва да го следите. Следващото нещо е грешна обработка на заявки. Да, ако в имплементацията има такива ситуации, зависимост от DNS сървъра ви, има много такива DNS сървъри, които са били кофти имплементирани. И какво означава кофти имплементирани? Аз съм решил да го попитам за сървър записа на даден хостнейм и той е сървър, краш. Какво? Краш. И така, всякакви подобни неща, не, или пък просто да краснете такъв хостнейм с такива чарактери, че той стига до чарта. Какво? Краш. И така нататък. Много такива грешки е имало в повечето DNS сървъри. Bind е посолничен с тия си грешки. Той за една година имаше по едно време 50 на фикса на е такива проблеми. Но това беше в ранните му години. Сега вече по-рядко се случва. Другото, което е доста по-лошо, е да крафнете по такъв начин request, че да можете да екзекютнете код в контекста на DNS сървъра. Bind пак е страдал от тия неща и то доста. И 8-ма версия също нямаше година, в която да не е експлойтнат за code execution. И просто за годините, които е работил 8-ма версия, нямаше година, в която да не е рутва някой през Bind-а си. И проблема на това нещо е, че повечето, за да работите на под 53, този административен под, трябва да работите с root привилегии и под Linux, и под Unix, и кофти работа. Все имате root. И поред тази причина и DNS сервер са едни от първите сервиси, които имат собствена опция, след като съответния сервис се е стартирал и е байнал на под 53, след това се дропва привилегиите и след това да се чарутва, т.е. при това да се чарутва и след това да се дропва привилегиите. Така че дори да екзекютнете някакъв код в контекста на апликейшена, вие да се намирате в директория, в която няма абсолютно нищо. Или има само, примерно, файлчетата на DNS сервера. Имате предвид, че не, аз ви говоря тук за Bind, обаче има много други имплементации на DNS сървъри и аз лично ви съветвам да се сдържате от експериментиране с DNS сървъра специално и да използвате по-стандартни DNS имплементации, Bind, DGBDNS, PowerDNS, някои от тия така по-известните DNS сървъри. Или най-малкото да сте проверили за съответната имплементация за последната година и половина-две, какви грешки е имало и какво са оправили. И освен какво са оправили в някои от CV databases, да проверите за какви security проблеми е имало с съответния софтуер, който искате да сложите на вашата машина. И независимо какви грешки е имало, независимо кой го е писал, независимо дали е DGB или Bind, задължително да си го пуснете в чарут и след това да не работи под рут вашия DNS сървър. Това са неща, които ви препоръчвам, защото DNS е все още една от най-атакуваните услуги. Другите ги атакуват, има някакви хакове за тях, някакви проблеми, обаче DNS просто е прост и лесен. И повечето неща върху него наистина са доста лесни за направа. Така, някакви въпроси някой? Няма. Окей. Значи имате DNS spoofing към
DNS спуфинг към кешинг на им серверите, обаче имате и много често спуфинг към мейн серверите. И какво значи към моторите на им серверите? И обикновено това нещо се използва в една много неприятна атака, която даже за последната година съм виждал поне 5-6 пъти, т.е. не е умряла тая атака. Това се нарича DNS Amplification атака. Amplification, защото идеята е вие да изпратите по-малко информация от това, което ще се върне обратно към клиента. И вие, тъй като това е UDP протокол, IP-то съответно може да си спухнем IP source пакета и използваме IP-то на жертвата, правим ние някакъв request и го правим към Authority Name Server. Authority Name Server връща отговора към нашата жертва. И сега, ако можете да го увеличите този отговор двойно, това означава, че вие ако направите 10 мегабита пакети, ще го атакувате него с 20 мегабита. И кофтито в тази ситуация е, че жертвата ще го атакуват изобщо нищо не подозиращи DNS сървъри. Забелязате за какво стана въпрос. Вие си спувате едно IP, пращате вече пакетите към, реалните, валидни authoritative name сървъри и authoritative name сървърите директно ви вършат работата, като събарят съответната машина. Същото нещо, също много важно е, че тази атака може да я направите като distributed denial of service. Вие може да направите request към 10-20 хиляди DNS сървъра, всеки по един request. Не на един DNS сървър 10 хиляди реквеста, а на всеки от тези 10-20 хиляди DNS сървъра да направите по един request и да получите отговор, който е двойно по-голям и на този отговор, с този отговор да забиете съответната машина. Другото нещо, което също се използва и това е точно distributed denial of service атака. Ако вие имате 1 гигабит и искате да атакувате с 1 гигабит от срещната страна, без от срещната страна да знае за какво става на лав, абсолютно същата атака. Просто вие генерирате списък от DNS сървъри достатъчно голяма, пък DNS сървъри колкото искате. Имаме милиарди вече домейни. Избирате си някакви домейни, ако искате само по буквички си ги избирате, както искате си ги намирате тия домейни. И правите си списъка от тия домейни, проверявате всеки един от тях, не дали ще ви отговори и после си правите само заявки по една заявка, спуфната към съответната, от IP-то на съответната жертва към тия DNS сървъри и жертвата умира с 1 гигабит. И то distributed denial of service. Но много хубава атака и вас никъде ви няма в тая атака. Тъй като имаме толкова много DNS сървъри в интернет, на практика можем доста лесно и да направим така, че атаката продължава с часове и дни, без никога да повторим даже DNS сървър. Което става още по-брутално. Така че в този случай има две защити, които трябва да се правят. Принципно, нито един ISP доставчик не би следвал да позволява такъв флуд от DNS пакети. Не би следвало той да ги филтрира още на изхода от неговата мрежа, т.е. грешка не на изхода на неговата мрежа, на входа от клиента си. Защото няма работа такива неща да се случват в интернет. По принцип, има го описано в RFC, никой не го следва. Никой. Буквално. Няма някой, дето просто го да го имплементира. Абсолютно никой не го следва това нещо. Освен това, много хора, то не много хора, ми почти никой не имплементира rate limit на един name server. Тоест, от едно IP да можеш да те rate limit, примерно да правиш 10 реквеста в секунда. Няма така имплементация. Въпреки, че има настройки в много DNS сървъри, така имплементация на практика рядко се вижда. Да го има в лайв среда. Което води и до много трудното овладяване на тази атака. Другото гадно нещо е, че като се спулсат така пакети, основният проблем като цяло е, че ISP-тата пускат спулснат трафик. Ако ISP-тата не пускаха спулснатия трафик, всичко ще е наред.
има причина ISP-та да искат да пускат спуф на трафик, но заради този exception, който наистина е exception, да се пуска по принцип целият спуф на трафик, не е готино, но нямам какво да кажа там. Така, следващото нещо ни е фуд с трансфери. Значи по принцип, когато вие правите request, request-а е за някакъв хостнейм. И този хостнейм може да ви бъде, мисля, че беше до 1024 чаракта. Не си спомням, не е много голям. Не, 1024 чаракта не са кой знае колко. Обаче представете си, че искате да нафулвате един DNS сървър. Най-лесният начин да го нафулвате с много информация, която той наистина да прочете, това е да му изпращате отговор на трансфер request. Отговор на трансфер request. Които естествено са с спуфнати source IP-та. Също може да го направите и с отговор, не с отговор, а с push на трансфер заявка. И по принцип, както ви казах, тъй като имплементацията на DNS работи на UDP и на TCP, по принцип трансферите се случват на TCP, когато големината на пакета, който ще върнем, не е по-голяма от големината на UDP пакета. Обаче това е implementation specific и не е задължително. Тоест аз мога да си го флоудя на UDP с трансфер реквести или не с трансфер реквести, с трансфер отговори. Обаче в повечето случаи DNS сервер от среща няма да ви аксепне тия трансфери и ще почне да ви плаща обратно отговори с грешки, ама както разбрахме, тъй като са спуфнати пакети, дай ми къде ще отидат. По принцип, ако искате все пак да атакувате TCP, там става по-сложно, защото не имате freeway handshake, не трябва да ги sequence номерата да ги напаснете и чак тогава вече може да правите full to tap. Имате и друга атака върху DNS, която е information leak. Имате ситуация, в която са настроили master slave инфраструктура. Обаче на мастера никой не е казал кои са IP-тата, които могат да теглят абсолютно цялата зона. И се оказва, че вие можете да пълните абсолютно всички хостове, които ги има в тази зона. И сега, в интернет обикновено хората виждат VV-то, mail сървъра, DNS сървъра, ще видят примерно още някакви допълнителни сървъри, които са за сервиси, които фирмата предлага по принцип онлайн по някакъв начин. Обаче ако фирмата в офиса има ATM сървър, разни други такива сензитив сървъри и примерно някой там пише примерно paymentsystem.domain.com, очевидно това payment system е нещо, което атакуващите ще искат да се докопат до него, защото там кредитни карти, парички и все нещо, ще копнат нещо. В тази ситуация да не си филтрирате мастера към кой може да предава е абсолютната глупост. Първо, ще го пиша в абсолютно всеки манюал, когато менюал, туториал, how to, каквото и да прочетете, там пише след като настроят това нещо, веднага напишете и IP-то, от което може е алавнато да трансферате тази зона. Защото иначе ще стане лошо. Еми това лошото наистина е, че в тази зона може да запишете и неща, които по принцип са сензитив и директно да се научат в интернет. Иначе никой няма да разбере, че това е payment система. Тя може да има web сервер, може да има и SSH сервер, ама колко машини в интернет имат web сервер и SSH сервер? Вие не знаете нищо за тази машина. Обаче изведнъж вече като знаете името и че payment система, веднага това нещо почва да ви говори нещо. Тя ви каже, че DNS-а в тази си част, то е много така отворен протокол. Като пишете нещо, което е явно security система, не е хубаво. Личният ми съвет е, никога не избирайте име, което ще накара някой да пожелая да се логне на тия машини. Не искам и се смятам, че точно за избора ми на машини, на имена на машини в офиса, ама аз имам машини, които се казват Шрек, Фиона, Том и Джери и така нататък. И вас това нищо не говори, по простата причина, че
Вие не можете да си представите какво е Тоби, какво е Джери и каква е тяхната функция. Нито какво е Шрек или какво е Фиона, разбирате ли? И тия неща нищо не ви говорят. И аз дори да имам Information Leak, хората са малко предсакани. Не? Така че имайте го предвид, когато си кръщавате машините, специално тия в DNS-а, какво точно използвате за тия системи. Не? Ако напишете, примерно, monitor 1 или monitoring.domain.com, това очевидно е таргет за атака. Не, не си го причиняете сами. Не? Колкото безумно да звучи, това наистина помага. Така, Resource Exhaustion, това много варира от имплементацията. Не? Тук сме имали предвид bind, ама на практика вие можете да свършите ресурсите на машината с доста DNS сървъри. И аз миналата година бях в Русия на една конференция, в която бяха направили презентация за сравнение на как работят DNS, някои DNS сървъри. Искам да ви кажа, че някои DNS сървъри с 10 000 заявки бяха успели да изядат почти всичката RAM на машината. Почти всичката. С 10 000 заявки. А 10 000 заявки са много малко, много малко неща. Не? Това означава, че аз с един бърст от няколко мегабайта изведнъж мога да съборя машината ви. И гадното нещо е, че повечето операционни системи имат едно много интересно, много интересна част от memory manager-а си, която се нарича out of memory killer. OM killer. Това нещо се включва, когато машината няма достатъчно RAM. И ако вие не сте, т.е. не вие администратора, не си настроил машината хубаво, е възможно вие да му убиете vital services, като например да му убиете базата данни по този начин. Просто като изядете с байнда му, му изядете рамта на машината, можете да му спрете разни сервиси, които идват на RAM. В същия момент, след като му убиете базата данни и изядете и тая памет, която е използвала базата данни, можете да му убиете примерно SSH сервер и ще се окаже, че той първо няма база данни, второ няма SSH, с който да се вържи на съответния сервер, че да се пусне базата данни. Така че тая атака, колкото и безумна да изглежда, на практика е много коварна атака и трябва да имате предвид. От тази гледна точка, по принцип, трябва да кажа, че това е много лесно за решение. Първо, можете да си настроите вашите системи, процесите, които знаете, че по принцип трябва да работят постоянно, по принцип ядат повече RAM и с изключително важно за вас на тая машина, можете да ги изключите от OM Killer, това е едното. И второто, можете да ги лимитирате до колко RAM могат да изядат. В случая можете да лимитирате, примерно, binder, колко RAM може да изяде. Това може да го правите и на BSD, може да го правите и на Linux. Не, няма да говорим за Windows. Там такива неща не мога да правите. Те са над тези неща. Така, последното върху Authoritative Name серверите ви е грешното изпълнение на заявки. Ами, вие му пращате една заявка, а пък то ви връща отговор за съвсем друга зона в същия сервер. Това е просто грешно хендълване на заявките. В тази ситуация имаше такива атаки точно срещу bind. Защо говоря най-често за bind? Защото това е първата имплементация на DNS. То най-разпространената имплементация на DNS. По-голяма част от root name серверите рънват bind. Но имайте предвид, че bind е един от най-тежките DNS сервери. Той има толкова глупости в себе си, с годините функционалности има, и каквото искате да направите с него, в същия момент имахте глупости, повечето не ви трябва. Така, грешното изпълнение, имате вариант, в който вие правите query към байнда и в него така сте го крафнали, че това query си получава правилния отговор. И след това всички други query-та почват да получават рандом отговори. Или пък след това почват да получават от друга зона отговорите. Така е направен единия request, дето като грешно е прочетен и изведнъж променя структурата на паметта на байнда по такъв гаден начин, че той се шашка. Всички тия атаки, по принцип, имайте предвид, че можете, ние тук сме имали предвид Authoritative Name серверите, обаче всяка една от тия атаки може да я приложите не само към Authoritative Name серверите, може да я приложите на практика към всеки един DNS сервер в интернет на практика. Така че, не, зависи как ви хрумне да
да приложите тази атака. Тоест, вие трябва да имате предвид, когато се защитавате от тия неща, че тия два-три слайда тук, където ви говоря, са нещо, което може да го има по всякаква комбинация да ви пристигне при вас. И тъй като това е UDP, нямате на лесен начин да се защитите от спуфнати IP-та, много тегаво за защита. И могат да идват с гигабити. Аз съм бил свидетел на най-голямата атака, на която съм бил свидетел, е била 12 гигабита на DNS. Обаче има едни приятели, дето са били свидетели, грешка, получатели на 100 гигабита атака, което не е чак толкова весело, колкото звучи сега. Гадно е, че DNS протокола на практика се абюзва по този начин от толкова много хора. Принципно DNS протокола е бил направен да ви помага много и той наистина помага. Не? Без него интернет нямаше да имаме сега. Обаче просто е много труден за защита. Едни от най-тежките атаки в времето, когато линковете ни бяха малки, бяха точно с DNS. Защото много лесно можеш просто да генерираш спуфнати пакети. Така, някакви въпроси да имате? Добре. Реализации. Така, Binder, той е, както ви казах, най-стария. Microsoftския DNS сервер ви е задължителен, ако използвате активна директория. Т.е. почти всяка една корпорация има Microsoftски DNS сервер. Всяка една корпорация има Microsoft Active Directory и съответно има Microsoft DNS сервер. Трябва да знаете, че Microsoft са крали от Bind, за да си направят техния си DNS сервер. Ама не са докрали. Т.е. в него има все още много дупки, които и до момента си седят, като например една от тях е всички пакети да ви излизат с source port еди кой си. Не, 53. Това зависи от сетъпа, защото сега са сложили тикче да можеш да го направиш динамично, да си избира рандом порт. Това тикче трябва да го кликнеш, не е байдефалт, наколкото си спомням. Така, има едно нещо, което се нарича DGB DNS на професор Дениел Бернштайн. Той пич е невероятен. Не? Квото е написал, никой не го е щупил. Обаче, в същия момент, квото е написал, ще се щупите пръстите да го направите функционал. Тоест, това, което трябва да се прави, се прави, обаче нито страна страни с запетая от стандарта. Което означава, че трябва да направите нещо по-сложно, да го направите динамично, не знам си какво, и трябва вие да измислите една и си наброя други софтуера, де че вършат цялата работа. И в крайна сметка се го казва DGB DNS вънка. Тоест много хора го ползват, защото все пак е най-сигурния, обаче функционалност и сигурност не са едно нещо. Други, които са authority name серверите, root name серверите, по-голяма част са на Bind, обаче има и доста голяма част, които са на PowerDNS. Има няколко, които имат вариация, която е на NSD. Аз това не знаех, че е така, защото както тук пише, NSD по принцип е Resolving Cache. Обаче явно са направили, си поиграли хората, които менажират root name серверите и са направили вариация на NSD, която е за root name сервер, т.е. за authority name сервер. Така, Mara DNS и Stanford DNS, изобщо не си спомням на нещата, където сме ги писали. Съжалявам. Така, Resolving Caches, Unbound. Много нещо, доста бързо работи. За това ви говорих с паметта. Има версия на Unbound, която ако разберете, че това отсреща е Unbound, тежко му и горко на отсрещния просто, потърсете Highload++ и вижте описанието на лекцията поне, защото мисля, че не можете да си изтеглите лекцията, но поне описанието и вижте за какво става на въпрос. Проверете всичките DNS сървъри, които са описани там. Много хубави неща ще научите. PowerDNS, така както се използва за authoritative name server, може да се ползва и за resolving name server. Binder тук надолу никъде го няма описан, защото той може да се ползва за всичко. MSDNS се ползва и за authoritative, и за resolver, и за stub може да се ползва. DGB DNS и той за трите неща може да се ползва. Затова надолу ги няма. NSD-то
Принципно е доста по-лек от всички останали name сървъри, обаче и той не се слави с най-голямата сигурност на света. Проверете внимателно какво се е случвало с него последните години. Аз лично знам, че за миналите една или две години май няма експлойти за него, но проверете си пак преди това нещо. Стъп резолверите е RSCD. NSCD-то е безумния резолвър, който може да имате на една машина. Искам да ви кажа, че NSCD-то има три имплементации, всичките се казват NSCD, само че различни хора са ги писали. Не, грешка, две се казват NSCD, а третата се казва UNSCD. Това UNSCD е Unbreakable NSCD, всичките забиват. В един момент от времето всичките забиват. Ние даже точно сега се борим с УНСЦД-то, защо умира някаква ситуация там, нето никой не може да я разбере. Така, ADNS, тия надолу, другите изобщо не си ги спомням. NetLib само е допълнително просто библиотека, която ви е кешираща за вашия DNS. Това е. Така, някакви въпроси тук по реализациите, нещо? Кой раздава DNS зоните, домейните? Аз предния път почнах, зачекнах го това нещо. Имате ИКАН, които раздават, които хендълват рут сървърите, но на практика рут сървърите вече хендълват повечето от частни фирми. Като ИКАН просто те хендълват и тази зона рут сървърс нет и рут сървърс орг и те раздават IP-тата за тия рут сървърите. Ония файл, дето е, го имат всички DNS сървъри, ИКАН го раздава. След това ИКАН раздава на топ-левел домените, като тя точно не ги раздава. Последните няколко години, разбирайте, последните 5 години, ИКАН почна да слага какви ли не топ-левел домени. В момента имаме HixHixHix, имаме порно, имаме name, info, сайт, не знам си какво. И сега даже съвсем наскоро почнаха да правят и на кирилица топ-левел домейни. Ако имате 40 000 долара, може да си купите топ-левел домейни. Така ще ви го кажа. Така, следващото нещо са ви country codes TLD-тата, т.е. като .bg, .us, .uk. И имаме няколко ни, като например .eu, което не е ни ваш country code. Но имаме и няколко такива. Тези се хендълват обикновено от организации в съответната държава и е много либерално направено. Първият интернет доставчик в съответната държава, дето се е сетил, не разбирайте, първият интернет доставчик в държавата, то първият, дето се е сетил, че може да си вземе CCTLD-то при себе си, го е направил това нещо и от тогава е монополия в съответната държава, до момента в който държавата не се намеси и не го махне да не е монопол. Само дето, че това в повечето държави се е случило в моменти, в които интернета все още беше много млад. При нас искам да ви кажа, че това не се случи и все още имаме монопол върху домените в България. Цифрови системи са онъра на BGTLD-то. Също има друг интересен трик с country level домените. Аз много обичам един country level домен, който се казва .chx. Christmas Island. Това е много малко островче с под 10 000 жители, по-малко даже, сигурно под 5 000, но някаква фирма им е предложила, тъй като са островна държава на практика, им е предложила да им регистрира техния си country level domain и да почне да го препродава. Страхотно е това нещо. И има едни други .co, не, това е Колумбия. Разбирайте, Колумбия, много назад са тия хора с интернет технологиите, наистина, буквално. И преди две години те си дадоха топ-левел домейна да се хендълва от една фирма. И аз бях на една среща точно с тия хора на една вечеря. Ми разказах много весела история. Разбрахме се, че ние ще ги хостваме. И в момента, в който се разбрахме, на следващата седмица спечелихме около 5 милиона само от продадени домейни. На следващата седмица само. И още не бяха стартирали. Не. Те само си бяха се подписали договорите. До края на съответната година бяха близо на 100 милиона инглобница. Точка ко, защо е толкова готино? Ми защото е на кома съкръщението. Който забравя да напише M, винаги отива на тия домейни.
И всички фирми, които имат не, по-големи домейни, не, Google, Microsoft и така нататък, искат да си ги купят и ги купуват за доста пари. Просто имат хубави не, salesmen. Така. След това имате за country level, също искам да ви кажа, че в една държава първият, който е взел CCTLD-то, определя правилата за раздаване на домейни. Поради тази причина имаме, примерно в България може да се вземете не, какъвто си искате домейн, примерно dir.bg, abv.bg. Обаче в Англия трибуквени домейни не може да се взимате, даже и двубуквени не може да се взимате. Защото там имате .com.uk, .edu.uk, .gov.uk и така нататък. Тоест, тия топ-лева домейни, които са com.net.org и така нататък, ги имате като поддомейни на .uk. И вие на практика може да се регистрирате единствено и само поддомейни на тия поддомейни на .uk. Подобно нещо имате и с .us, но там не е, не е същото, защото тези трибуквените са на практика собственост на друга фирма. Там нямате такова задължение. Но имате и, примерно, други домейни. Аз много харесвам един друг топ-лево домейн, .za, защото те имат commercial им, се казва .co.za. И едно време много обичахме в IRC да влизаме с такива хостове, които завършват на коза. С домейните има доста такива игрички. Следващото нещо ви е second level домейните, т.е. това са ви след топ левел, след тия аудитата, имате фирми, регистрарите са ви там, които искат да регистрират в тия аудитата, да регистрират вашите домейни. И това са вече допълнително фирми, които се използват тия аудитата, за да ви предлагат на вас някаква услуга, на някакви за някакви домейни. Сега тук сме написали доскоро VeriSign, но имайте преди, че тази презентация от 2010-та. На практика още от 2009-та насам повечето големи фирми, които са били регистрари само, на практика те вече хендълват някои от тия аудитата, раздадени са им и поради тази причина не е само VeriSign, дето поддържа тия аудита. Така, имаме също и регистриране на самите DNS-и, домейни. Избирате си една фирма, register.com, tucals и така нататък, бе, фащате каквото ви е кеф и отивате, въвеждате си домейн, те ви проверяват дали този домейн съществува в тия аудитата, ако не съществува, те ви го запазват. Вие си го плащате и след това те въвеждат 2 NS записа в този домейн, в тия аудитата за този домейн и от там нататък всяка година вие като поп почвате да си плащате. В общи линии идеята е, че всяка една от тия фирми, на които вие си плащате, тя пък всяка година плаща едни големи суми, не големи за нас, но за хора, които менажират милиони домейни, хични са големи, на ИКАН за поддръжка на... Те плащат на ИКАН за правото да могат да налият пари в тия ID серверите, за да могат да им работи инфраструктурата. Не, малко е странно, но така работят DNS-ите, не домейните. Така. Скотърс. Да. Значи, има една много неприятна сган в интернет, която аз също мразя така, както и Васил, който е писал най-вероятно тая точка последната. Това са хора, които представете следната ситуация, вие сте на почивка, оказва се, че домейна ви е изтекал, т.е. не сте си го платили на съответната дата, никой не е разбрал, вие вече две седмици по-късно, след като е изтекал, вие не сте си отваряли вашия сайт и отидете на почивка, връщате се от почивката и разбирате, че вашия домейн вече не е ваш. И сега проблемът е, че не само, че не е ваш, ами някой го е регистрирал и
гадното нещо е, че вместо да сплатите примерно 15 или 20 долара, колко сте платили за този домен, колкото се плаща за ню, този човек сега ви иска 1000 долара. Тия са някакви безумно гадни фирми, които единствената им работа е да следят кога експайрват някакви домейни и в момента, в който експайрнат, веднага се опитват да ги купят. Има до тук, тия някак си ги разбирам. Те гледат да изкрънкат някакви пари от някого, ако може, ако мине, мине. Обаче има едни други, които са домейни регистрари такива, които веднага след като ви експайрне домейна, домейни регистрара го взима. Фирмата, от която вие сте си го купили, тя го регистрира и ви иска вече голямата сума пари. И това става безумно гадно, защото вече не, това е висша форма на педерастия, честно казано, но го има, така че трябва да внимавате с какъв регистрат се възвате и да не ви се случи това нещо, защото те могат да ви предлагат не безумно ефтина цена с домена, трябва да едно долар, че ви го продадат, може и на 50 цента да ви го продадат. Да го забравите една година. Там. И те ще го направят, че гледат, примерно първата година, когато ви тръгне да ви експарва, ще ви предупредят нещо, така нататък. Обаче втората година няма ви предупредят или третата няма ви предупредят, тогава ще ви чарджат, е така, примерно 1000 долара. А пък вие като за 3 години сте ползвали този домейн, вече най-вероятно ще искате да си го върнете, защото не е удачно да си преместите бизнеса на някакъв друг домейн. И това е много, това аз лично го приемам като атака, защото това е безумно тъпо нещо, но се случва. Така че внимавайте с датата за подновяване на домените, имате 30 дни след това и до там. Така, някакви въпроси тук? Нямате. Добре, от останало... Добре, сега ще приключа по-набързичко. DNSSEC. DNS протокола като цяло е много... Ако базирате решенията си, базиран на това какво ще ви върне DNS сървъра, на практика ще имате голям проблем, защото не се знае дали това идва наистина от този DNS сървър, заради това, че може някой да ви спуфи отговора. И DNSSEC се явява преди, колко беше, някъде 7-8 години се появява като идея да се подпише DNS зоната. Като подпише се, има предвид да се използват криптосилни алгоритми за подписване и вие да може да подпишете своя записа и всеки един хост запис в вашата зона. И когато изпращате request, вие да получите отговор с абсолютно... Първо пращате request, който е подписан от вашия сървър, за да се знае от следващата сървъра, да знае, че някой то, който си говори с него, е наистина този човек. И второ, получавате отговор, който е подписан със сигурност от записа, който е в DNS зоната на Authority Name Server. Това нещо ви помага, за да сте сигурни, че тези DNS записи са точно тези DNS записи, които очаквате. Има много услуги, които базират решенията си, специално SMTP, базира решенията си на това, че ще получи правилен отговор от DNS сървъра. И ако вие сте достатъчно умни да направите атака върху DNS сървъра, на практика може да му спрете пощата. Или пък да му направите така, че пощата му, легитимна поща да не може да стигне до съответния сървър заради атака върху DNS. С DNSSEC това се решава. Обаче искам да кажа, че 2010 година, когато говорихме за пръв път тая лекция, тогава root зоната тък му я подписваха. Тук пише подписана, тък му я подписваха. Сега вече всичките root сървъри, точка зоната е подписана и на всичкото отгоре повечето, не всички, повечето тия аудита, като говорим и старите всичките, Comnet, Orga, Golf, Mil, Edu, всичките имат подписи. Тези, които са и другите, Biz, Info, Podno, така нататък, News, тези не е ясно дали ще бъдат подписани скоро. 2010 година си говорихме, че това, че ще изпращате криптографски подписан request и ще получавате криптографски подписан отговор, означава, че доста повече хардуер ще ви трябва за съответното нещо. Да кажем, че от тогава до сега не са се променили адски много нещата, но имплементациите са малко по-добри и това нещо работи вече пъти по-добре.
Няколко от root серверите, за съжаление, окапаха за DNSSEC, тъй като имаше кофти имплементации, които позволяваха resource exhaustion на DNS серверите и не, като нафудите достатъчно много реквести към root серверите, пък те root серверите, те трябва да отговарят, не искат, не искат, трябва да отговарят. Можете да ги съборите. Еми, това вече не е проблем и честно казано, в много голяма част от света се пушва DNSSEC да стане стандарта и вече всеки да си подписва зоната, когато я пуска. Аз лично не съм я подписал, защото аз си преинсталирам байнда на съответната машина, но имам други системи, където DNSSEC се използва. Не е някакво супер сложно, тук както виждате са 3 RFC-та. На практика може да фанете един туториал и за 20 минути да си подпишете зоната и да си направите всичко, което ви трябва. Трите RFC-та, ако искате да ги прочетете, ще ви отнеме няколко часа. Да кажем към 6-7. Така, много важно нещо е да знаете, че освен, че криптосилна, изведнъж DNSSEC става и много досадна, защото вече имате DNS amplification атака в много големи размери. Тоест, аз мога да изпратя един request и да получа отговор 10 пъти по-голям от този, който аз съм изпратил. Това на практика представляваше доста голям проблем в началото, но после направиха точно реквестите. Всеки един реквест, който не е подписан, да, на него да не му се отговаря с DNSSEC. Тоест да му се отговаря само без DNSSEC. По този начин тази атака е митигейтнаха. Така, имаше и някакви други проблеми с DNSSEC-а за промяната на key. Един key, ако искате да го подмените, в един момент от времето ще има caching name сървъри, които все още ви пазят стария key, който също трябва да ви е валиден за момента на смяната. Тоест, в един момент от времето вие трябва да държите едновременно стария и новия key за известно време, докато всички caching name сървъри го изчистят това нещо. Да, това е проблем, не? Малък неудобство. И другия по-голям проблем за мен е за DNS сървъри, където не поддържа DNSSEC. И това много дълго време ще ни бъде проблем, поради простата причина, че има адски много embedded DNS сървъри и такива, които изобщо не са чували за DNSSEC, когато са ги писали хората. Няма такова нещо. Така, това е. Някакви въпроси ще имате? Другите слайдове не са от тази презентация, просто бланката била така. Еми, хубаво, приключихме. Някой, ако иска, набира. Да. Аз ще